27 милиона и половина тона въглища са добити през 2014 година в Мини Марица изток. Разкрити, транспортирани и насипани са 81 милиона и 200 хиляди кубически метра земна маса. Липсата на ритмични финансови постъпления е причина инвестиционната програма на дружеството да бъде изпълнена на около 61%. При ремонтната програма процент на реализация е по-висок и е в размер на над 82% от запланованото за годината. Не е прекъсвала ритмичната доставка на въглища в четирите топлоелектрически централи в района на Марица-Исток.